Снимаш ли? Това е втората част. Само, че сме на леглото. Защото се зарежда камерата й. Пей. Мамко му. Чудесна песен. Зайдите бяло. Мокни. Чалгата е тъпа. Хайде бе. За който обича чалга. Доста малко лище. Доста малко. Силни си косата. Пак ли? Това не е от мен. От мене. Сега ще ви четеме от Таски Фен въпроси. От телефоните. Чакай, моят телефон е в чалгата. На мен ми написаха. Всички въпроси. Чекайте, аз съм първа. Чакай, аз съм втора. Аз съм трета. Защо се държиш така налепо? Анонимец. Защо се държиш така налепо? Този въпрос е изключително тъп и не искам да отговарям. Ти си. Чакай, моята трябва да се реди първо. Някакъв ме пита. Не си на 19. Защо лъжеш? Аз не съм казвала никога, че съм на 19. Бах ти курвата. Никога не съм го казвала. Никога не съм казвала, че съм на 19. Ти само ми зареди. Хайде де. Чакайте първо да зареди, бе, хора. Все едно. Чакайте. Какво да направя? Все едно, че не е заредил по-бързо. Какво те научиха първо родителите ти? Да казвам мамо! Естествено! Добре, ти си трети. Защо харесваш Революция Z? Защото техната музика е готина и има те пеят рок и така си е готино и обичам ви Революция Z. Ако го гледате, моля ви харесайте го, обичам ви много. Ти слушаш най-гадната музика на света. Рока не е гадна музика. Значи е по-хубаво чалга да слушам ли? Бах ти... Коло, съзнайте се. Какво, че не харесвате моята музика, която слушам? Аз случайно да съм се интересувала от вашето мнение? Не. Никой не го е питал. Никой не се интересува. Си. На мен някакво момиче ме пита, обичаш ли маслини? Малко тъп въпрос, но ще кажа да. Аз. Защо харесваш и български хип-хоп, такъв хип-хоп и рок? Защото тези песни ме радват и съм с тях. Те са ми много интересни. Миша, т.е. Тук ще получих сега един нов въпрос, който някой е гледал тези клипчета. Кои са тези две момичета до теб? Много са тъпи. Тези две момичета се казват Йоана и Цвети. И ти нямаш никакво право да ги обиждаш. Само да ти кажа, те са страхотни. Да. Ако не познаваш мен и Йоана, тя е чудесна приятелка и Мишто е чудесна приятелка. Така че не сме те питали за твоето мнение. Нищо. На мен са ме питали защо не настъпи края на света. И аз вика, или защото са излъгали. Защото са излъгали. Деле, бах ти тъпия въпрос. Нали? Така. На какво те научи животът? Научи ме да имам хубави приятели и да се гордея с тях. Обичам ги много. В момента у кой сте? У Йоана, у вас или у другото момиче? Това друго момиче се казва Цвети. И сме от тях. Да. Това е. Айде, жив. На мен са ми написали какво си представяш като чуеш думата Африка. Представям се да има много животни, да бъде красиво и рай. За какво
какво си мечтаеш? Всички хора да са в добро и да няма злоте и такива лоши хора.